Добър вечер, дами и господа. Гледате новините в 18:30. Ямбол остана без... Във Варна при значително по-умерен тон продължи 42-то заседание на Общинския съвет. If you drive into the city, you see that there are lines at the gas stations. И вратата не може да се затвори. Стигна се и до напрежение. Тая врата не се ли заключва? Всичко за Този възрастен господин ще ми каже. Как възрастен? Та съм по-млад от тебе. No sand. It's hitting up against the seawall, and also we're worried about Package chips. Also some good signs. Хубави птици, хубави животни. businesses here along Ocean Boulevard, which you can see behind me. Tell me, they are some of the hardest hit spots. I'm the И още шокиращи новини. Възможно ли е едно най-обикновено червено цвекло да се превърне в музикален инструмент? Абсурд! Das ist natürlich immer so eine Sache. Rechte Hand am rechten Griff, wie es so schön heißt. Fahren hier, wow! Also, das ist natürlich ein bisschen spaßiger als... Така на връщане към Лапландия в нов... Или с около проценти половина, 2 увеличения. This is at least the second time. Затворете вратата, че много шум дигат. Където всъщност се проведе събитието, официалното представяне, не само на звездите, но и на новостите, но... О, май гад! Ми едно зеле за салата. Цял милиард или половин? Извинявайте. Как може да влезеш в студиото с телефон? Dem gibt's gleich in Herrchen gesucht. Sie dürfen nur keine Kaninchen haben. Das ist nämlich von nichts. Продължаваме вестниците, четем ги. Ани? Чел ли се дълга новина едно изречение? Прогнозиране наводненията и ранно предупреждение на рек. Кой го пише той нещо? Мата с турбани са ли вижда? Значи...